Проектът «Младите хора от безработицата към заетостта» се проведе от началото на февруари до края на май, разказа председателят на Сдружение Институт Перспективи Ахмед Коитов. Проектът е разписан от младите хора, съвместно с партньорските организации от Италия, Литва, Полша, Чехия, Естония и Турция. И бяха заложени дейности за младежки обмен, който се проведе в периода 6-14 април в град Свищов. Също така имахме среща с младежки предприемачи в младежкия дом в Велико Търново на 10 април. Имахме и заключителна кръгла маса в Свищов, домакин ни беше Сол Димитър Благоев, в която взеха участие представители на областна администрация, кметът на община Свищов, господин Генчо Генчев, председателя на общинския съвет, секретарят на общинския съвет, бизнесмени, преподаватели, ученици, бяха над 100 участника. И своеобразен завършек на тази пресконференция е методологията на ръчника с добри практики решения, който издаваме. Той е на 2 езика. Издадения наръчник с решения за справяне с безработицата е на 2 езика – български и английски. Ще бъде изпратен до всички партньори и ще бъде подарен на общини, бюра по труда и училища от Великотърновския регион. По проекта са направили и кратки филми. В тях също предлагат решения за развитие на предприемаческите умения на младите хора. Игрите бяха свързани с първо ние да се представим относно проблемите, които се намират в нашата държава, след това заедно по определени групи да дебатираме проблемите в различните държави и чрез дебати да установим кои методи са по-успешно приложими в различните държави и да може да реализираме тези методи в нашите също. Други игри бяха свързани с проблемите на меки умения за разсъждаване и осъществяване на диалози в различни ситуации. Една от игрите беше свързана с направенето на кратки видеота, които бяха свързани с проблемите на младежката безработица, относно какви умения са необходими по време на едно интервю, как трябва да се държим по време на него, какво трябва да направим, какво не трябва да правим. Други игри бяха свързани с сплотяване на колективите, защото Еразъм Плюс програмите имат за цел също да сближат млади хора от различни държави, от различни етноси. Стойността на проекта е 21 000 евро. На пресконференцията присъстваха и двама ученици от Свищов, участници в проекта – Галин Ивайлов и Нехиджан Хейви.